Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева, а предаването Фолклорна трапеза. В дните между Коледа и Нова година ви каним да спретнем заедно една богата празнична трапеза. След като коледните пости вече минаха, сега можем да включим и свинското месо в менюто си. Официално. И така, днес две от рецептите ще бъдат със свинско месо, касапска супа и кебаб, а десертът – баница с тиква. Така изисква традицията и ние ще изпълним, разбира се. Нека сега да стартираме с хубава песен. След нея очаквайте първата рецепта за днес. Кероли Мари хубава, къде си керо торнала? Къде си керо торнала? Шерена торба на рамо. Торнала си сама раголо. Къде? На воденица да еда. На воденица да еда. Кача мак брашно да меля. Ти чула ли си раголо? Не. Какво е ново станало? Какво? Минка невеста ша иде. Къде? На едно вакло овчерче. Радолю, Мари хубава, хайде на сватба да идем. Хайде на сватба да идем, да видим. И така, стартирахме с песен. Сега да подхванем и готвенето. Най-напред ще започнем с касапската чорба. Ето как я приготвят в село Петко Каравелово, община Полски Тръмбеш. Атанаска Петрова, Милка Цанкова. Ще ви представим касапска чорба. За касапската чорба са необходими свинско месо, сланинка, прас, лук, фиденци, черпипер, мъданоз и чубрица. За целта имаме и олио. За целта е необходимо да се запържи първо месото с сланинката и лучица. Това нещо се залива с водичка и да може да поври. След това се слага мерената чорба, слага се праза, слага се и подправките. И накрая фидето. И се поднася с греена топла ракия. Разбирам, че ще бъде много вкусно и май сега е време да започнем с приготовлението, за да видят нашите зрители как да го направят. Какво започваме първо? Слагаме олиото да заври и след това слагаме месцето да се запържи, праза, лука се запържва и тогава се залива. Колко време го запържваме? Ами да може месцето да се запечата, да може да се позачерви. След това? След това слагаме лука, пръза, леко запържваме и заливаме с водичка. И след това я слагаме и армейната чорба и опитваме вече на вкус. Ако има нужда за сол, слага се сол. Подправките, щом умекне месото, слагат се подправките. Това май е една от любимите така чорби тук в този регион. Да, когато се заколят прасета на село и почти във всяка къща се прави тая чорба. Тя май за изтрезняване? Да, да.
за изтрезняване, пия се с греяна ракийца. Най-много върви. От кого сте научили как да приготвяте тази чорба? Ами още от нашите баби. Те са приготвили такава чорба и така се продължава. Предавате на младите? Да, да, и я харесват много. Много я харесват младите. За тая манджа май се използва шаренко месо? Да, трябва... Бекон. Да, бекон и сланика хубаво да има. Да може да си пусне сошче? Да, да, да се пусне, да има вид. Какви други зимни ястия характерни за вашия регион? Това е и пача чорба, която се прави от крака, глави. Първо се сварява, след това се обезкостява, слага се по същия начин, както свирската, слага се армейна чорба и тя е също изтрезвителна. Много хубава така става тластичка и отгоре може да се сложи целинка за това. Също се прави и капама се прави, те ще направят зели, прави се с различни меса, слага се отдолу едното месо, зели, другото месо, свинско месо, слага се овчо месо, слага се пилешко месо и най-отгоре наденички. И това нещо се слага в бюдече и се слага в пища и се пече. Вие толкова вкусно го описахте, че то върви явно и с винце. Домашно ли приготвяте тук? Мено, винце Петров. Съпруга ми прави хубаво вино и върви с вино. Какво сега? Докъде стигнахме? Винцето е готово и го изсипваме в тенджерата, във водичката. Колко вода сме наляли в тенджерата? Еми около 2 литра. Водата трябва да е завряла? Да, водата трябва непременно да е завряла. Сега... А усолена ли или месото го усоляваме? Не, месото ни е усолено, понеже чорбата е солена. И се слага много малко, сланинката е солена и се слага много малко сол, да ни стане пресолена. Това е важно да се знае. Да. Сега сложихме месото във водата. Какво следва? Следва, щом като заври да подмекне месото, слагаме пръза, лука първо, слагаме и пръза, щом месото е вряло и слагаме фидето накрая и подправките. Изчакахме необходимото време месото да заври. Какво следва сега? Следва лука. Слагаме лука. Една главичка лук. И с малко сулчица. Това слагаме пръза. Колко праз? 4. Зависи от големината на пръза. Но малко повече. Да. Завари. Том като заври и ще сложим армейната чорба и вече ще гледаме дали са готови подправките това, което сме сложили и слагаме вече най-накрая фидето. И след 15 минути ступата е готова. И сядаме на масата? Да, сядаме на масата с греята ракица. За пореден път всичко в тенджерата завря. Сега в какво предстои? Слагаме зелевата чорба. Разбъркваме отново, чакаме да заври. Чакаме да заври вече, щом е месото готово. И слагаме фидето. Касапската ни чорба вече завря. Сега предстои последния технологичен процес. Какво слагаме? Слагаме фидето. Разбъркваме да не са
слепи. След това се слагат подправките. Първо се слага чия пиперец, така да е пиперливо. Слага се чубричката за вкус. И целинка. Нашето село много обичаме целината. И накрая най-лютите чушки. Това като поври 10 минути, няма и 10 минути и е готова чурба. И може сядаме на масата. Да, и сядаме на масата. Касавската чурба вече е готова. Сега да покажем на вас, уважаеми зрители, как изглежда. Моля ви, нека да сипам. А как приятно ухае. Да. От всичко с поманичко и фиденце, и месенце, и чурщица задължително. Обязателно. Гореща или да, гореща. Гореща се еде, свинското се еде, поначало винаги горещо. Сега на чорбата носи греяна ракица. Да се почерпиме. Благодаря. Да. Момиче, да се почерпим. Със здравето по-голямо нещо няма. Да. На здраве. И се пие до дъно. На здраве. Уважаеми зрители, гарантирам ви, че и ракията, и касапската чорба, която дамите от Петко Каравелово приготвиха, си заслужават. Вземете ли си химикалка и запишете рецептата. Касапска супа. Необходими продукти. Свинско месо 1 кг. Свинска сланина 300 г. Праслук 5-6 стръка. Червен лук 1 глава. Фиде 150 г. Зелев сок 2 литра. Вода 1 литър. Олио 50 мл. Сол, черен пипер, чубрица, целина на вкус. Мама на Антон думаше, откак си синой, зрасъл не съм та сино питала. Не съм та сино питала, де одиш сино, де скиташ, де скиташ, коя завеждаш. Антон на мама думаше, мар мале, мила мале мо, аз оде мале аз китам. Аз оде мале аз китам, аз оде удолната, мала да слушам кера как пее. Да слушам кера как пее, как пее и как при. Пяма мене за не припява. Да слушам кера как пее, как пее и как при. Пяма мене за не припява. За днес ви обещах две рецепти с свинско месо. Супата вече е готова. Сега да преминем към основното. Нашият избор е така нареченият кебаб. Ето как се готви той в русенското село Стърмен. Мария, каква е рецептата, която сега ще ни покажеш? Рецептата е кебаб с месо, с лук. От едно време, от свекърва ми, от майка ми, когато се заколят свините, винаги на касапите се прави кебаб. Обязателно. Кебаба нарязва се месо и слага се да се пържи месото. Изпържва се хубаво да пожълтеят месцетата. След това се нарязва лука на едро. Добавя се и лука, изпържва се лука. И след това вече слага се червен пипер малко, чер пипер. И олиото се слага още когато месото се сложи и други подправки не се слага на кебаб. Това е за кебаб. Добре. Прави се с повечко лук, повечко месце и който яде да е доволен. Това е типично зимна рецепта. Да, това е зимна рецепта свините когато се колят.
Лука вземам и срязвам на две. Лука, нарязвам го на по-едри парчета, защото дребно не е хубаво. Трябва да бъде на по-едричко нарязан. През това време месото трябва да сложим да се пържи. Със сланинка, нали? Да, да, с сланинка да бъде, да не съвсем постно, да може сланинката да се изтопи, да доби вкус на кебаб. Още една главичка ще среже и слагаме месцето да се пържи. Да включа и котлона. Сега първо слагаме олиото. Олиото да се загрее на котлона и тогава ще сложим месцето. Да се изпържи добре. Ето и месцето. Пускаме. Доста месце сме нарязали. Един абут на прасето. Голямо е било това прасе. Да, много голямо прасе. Коя е твоята любима рецепта? За кебапа ли? Да. Любими рецепти... Всички манжи ми са любими на мене. Защото съм започнала от 17 години да готвя. От 17 години. Да готвя. И кебапа децата ми много го харесват. Така, поразбъркваме. Да се позадуши месцето и солчица сега да го посолим. Поразбъркваме го и като стане готово вече да се зачерви месцето, тогава чак прибавяме лука. Месото изпържено, вкусено и добавим и лука за кебапа. Готово е сега, разбъркваме месото с лука и ще го оставим сега да малко да се поизпържи и тогава ще добавим пипера, черния пипер, червения пипер и е готово. Кебапа вече е готов? Кебапа вече бъркан, готов, опечен, опържен, готов е за сипване, за сервиране на гладните хора, който е жив и здрави да бъдат всичките, да сме живи и здрави и ние, и дълги години да приготвяме кебапи. Кебап за 10 души. Необходими продукти. Свинско месо 3 кг. Кромит лук 1 кг и половина. Червен пипер, черен пипер и сол на вкус.
за тебе нямаме. Оди си, гъбят на зова. Ти нямаш къща в Търново. Манделе, мари, хубава. Манделе, чаша сребърна. Манделе, Планински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти, певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на фолклорното изкуство. 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 9-ия български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Стигнахме и до десерта. За празничната новогодишна трапеза той е баница с тиква. Традиционен е за всички краища на България. Сега обаче ви каним в село Ценово. Освен с традиционното кисело мляко, българите сме известни по света и с още едно друго чудо в кулинарията. Това е българската баница. Днес нашите любезни домакини от Млади сърца в Ценово ще ни покажат как правят тук тиквеник. И това ще направи Леля Димка. Здравей! Здравейте! Какви продукти си приготвила? Нека това първо да кажем за нашите зрители. Да излагаме брашно в гаванката. Правим кладенче и наливаме вода. Малко водичка. Слага се лъжица олио, за по-лесно да може да се точи. И щипка сол. Колко брашно замесваме? Ами зависи каква тавичка изобщо да е, по-голяма или по-малка, замесвам за тавичката ми е тук, не знам за която. И сега се замесвам меко тесто.
Да кажем, че предварително сме си приготвили и тиквата. Тиквата настъргана, да, през това време. Да. Е готова след като стане тестото, иска се разточи. Знаем, че има различни видове тикви. Кои са най-подходящите? Коя е най-подходящата за направата на баница? И двете са хубави. Цигулка повечето, повечето деца казват цигулка. Трябва ли предварително някаква обработка или как се подготвят, за да се сложи в баница? Никаква обработка. Настъргва се с стъргалото. И след това така, слагам канела на тиквата, олио, захар вече слагам допълнително, колкото иска сладко. Трябва ли да се изпържи? Може и така правят някой, който се пържи, пък може и без да се пържи, пак става вкусно. Какво трябва да се знае, когато се замесва тесто? Има ли някаква тънкост, за да стане хубаво, да се точи добре? Еми, ако се да бъде по-меко тестото, да може да е, нали, за това слагам и олио, да може по-лесно да се точи. Какви други ястия с тиква правите? Еми, прави се рачело, такова сладко се прави от тиква. Основно ястие ли? Не, тиквата не е основно ястие. За десерт повечето се ползва. За да станат тънки корите, тайната и в точилката ли? Или в умението на домакинята? Да, на домакинята, която точи. Май колкото е по-тънка точилката, по-тънки стават. Разбира се, че стават по-тънки, да. И много брашно. Брашно се слагаш, да не залепне. Ти от кога се занимаваш с фолклор? Ами откато почнахме такова в пенсионерския клуб да се събираме. Няма да го точим повече. Да. Това е тих тъбичка, да не е така насложен. Да. Предварително я подмазваме. Да подмазвам с олио. Само олио достатъчно ли или трябва и да се набръшне? Не се бършне, само олио се слага. В тиквата е настъргана предварително, сложила съм канела, олио съм сложила и после се такова и са посолява листа. Равномерно се нанася върху... Да, върху листа. И захар слагам. Някой му обича по-сладко, на кой колкото захар може да се слага. И тогава листа се навива. По-стегнато или по-рехаво се навива? По-рехаво се навива. За да може да се изпече? Да, се изпече, да. И се навива на охлювче. Това е първата кора? Първата кора и се слага. След това вече се точат следващите. Последната кора вече е готова. Наложена е тиквата. Сега я завиваме. Да. Готова е, полива с малко олио отгоре и се пече. Да припомним, на 180 градуса за 30 минути е готова.
В предварително загрята фурна. След това, като се изпече, може някой да прави с захарен сироп, се залива и с сиропа и може и така, само задушава и се посолява с захар отгоре. Ами добре, да я слагаме във фурната тогава. Я слагаме във фурната, да. Тиквеника вече е готов? Тиквеника вече е готов. Сега може, както казах, с сироп да се направи захарен сироп, да се залее. И може отгоре да се посоли с захар, кой както го обича, кой както обича така да се го направи и да му е сладко. Благодарим на Леля Димка за вкусно поднесената рецепта. Вие, уважаеми зрители, си запишете продуктите. Вече видяхте как се приготвя да ви е сладко. Тиквеник. Необходими продукти. Настъргана тиква 300-400 грама. Брашно половин килограм. Вода 1 чайна чаша. Сол 1 чайна лъжица. Олио 1 чайна чаша. Захар 1 чайна чаша. Канела 1 пакетче. Наготвихме, вече можем спокойно да се отдадем на веселието. Специално за този предновогодишен брой на фолклорна трапеза избрахме песните на ансамбъл за народни песни Китка Шарена към Народно читалище Просвета 1935, село Катунци, община Сандански. Това е един от отличените състави от 7-я световен шампионат по фолклор World Folk. Държа да ви срещна с тези прекрасни изпълнители, мъже и жени, твърдо решени да пазят, изпълняват и разпространяват песните на своя роден край. Специални комплименти за работата на техния ръководител Евтим Зайков.
Среща и тук в Свети Влас. Добре сте ни дошли. Добра среща. Благодарим да сме живи и здрави, че се видяваме за втори път. Първи път в град Хисаря и сега вече тук на Свети Влас. Как се чувствате сега? Отлично. Прекрасно. Завоюваме най-големите награди. Гран приз, златен медал. Той са много, аз ги забравих вече. Каква беше причината да стигнете чак до тук? Защо дойдохте? Защото тези самодейци заслужават да дойдат да се изявят тук на тази хубава сцена. И защото полагат много труд, много от свободното си време идват на репетиции и просто обичат фолклора и така. Кажете ни сега, кога е създаден този състав? Вие ли сте създателя? Този състав като асамбъл преди 3 години и половина е създаден. Нали, мен ме поканиха в читалището за художествен ръководител. Иначе е имало преди такива групички, но като асамбъл не е съществувало. И така се постарах, издирих нашия си фолклор македонския. И от други фолклорни области пеем песни, но повече наблягам на македонските песни. Обработките са почти всички мои и така просто имам нюха. Аз 45 години се занимавам с тази професия и ето е резултата на лице. Какво е фолклорната музика за вас след 45 години? Това е моят живот, моята радост, моето щастие. И много благодаря на моето семейство, че така полагат усилия, ми помагат и разбиране имат, защото музиката е малко трудна работа и който не я работи, не я разбира. Какви други участия има от този състав, по-големи? На Малешио пее и танцува, този фестивал сме завоювали там второ место, на Костандово първо место, мъжката група на Разлог първо место, с парични награди.
Така, почваме сега вече да напредваме по фестивали. Искам да благодаря на община Сандански, на Общинския съвет, най-вече на господин Котя, кмет на община Сандански и на Стояна Ангов, който обръщат голямо внимание и така не жалят средства за този състав, който ги много така ни допадаме, много нахаресват. И без тяхна помощ ние не можем да дойдем на по-далечни места. Star byl dedo, ovcí pásy, gore na pyrina. Stádo tomu krotko pásy, treba veterina. Stádo tomu Бел дедо скавал свири и си споменува. Дедо це, деє яне, нашите войводи. Дедо це, деє яне, нашите Це де є яне, царотна пиріна. Знаме тони та розвея над Македонія. Знаме тони та розвея над Македонія. Нека да ни кажете тези престилки от кога датират, на кого са и характерни ли са за вашия край? Това, тези престилки са от село Калиманци, съседно на село Катунци. Обаче нашите баби, ние сме внучки на нашите баби, нали, и ги изкарваме от тяхните ракли и ние ги освежаваме сега, наново ги правиме, като използваме тяхните тъкани по съндъците, по тяхните ракли, тези платове. И върху платовете ги скрояваме и започваме да ги изработваме. Как се нарича тази престилка? Каква е технологията? Ние си я наричаме скут или прегач. Но най-правилно е, най-старата дума е скут. Скутове. А самата технология на правене на тази престилка, как се нарича? Тази престилка е от вълнен плат. Обшивката е от памук. Оплетено е с памучни така връзки. И, да, настан е тъчена. Е настан тъчена от едно време. И тя е повече от
50 години тази престилка. Което чухме и видяхме днес, сега се разделяме. Следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте в началото на януари. Тогава ще стартира серията от 4 предавания, в които ще направим видеоотчет на излъчваното от нас през 2017. Весело посрещане на новата година, уважаеми зрители! Пълни трапези, споделени с истински приятели. На здраве да е!